Прочетох я. Да. Здравейте, приятели! Аз съм Алекс, а вие сте нашия BookTube канал Четат ли двама. Както виждате, днес ще си говорим за Утринна звезда на Пиърс Браун. Гледайте! Първо едно важно уточнение. Този път ще говоря с спойлери, и то яко спойлери, защото не мога да се сдържа. Не мога, просто не мога. Ще има спойлери от първа книга, Червен изгрев, от втора книга, Златен син, и ще ви спомна и за трета, поне до някъде, без големият финал, защото просто не мога. В трета книга се случват толкова много неща, че е невъзможно да ви кажа нищо за нея, без поне малко да ви разкажа за нея. Та, ей го на ревюто. И така, приятели, ако случайно сте живели под камък или в някоя пещера последните няколко, как да кажа аз, години може би, и не сте ни гледали въобще последната една година, то това е Утринна звезда, която завършва трилогията на Пиърс Браун, започнала с Червен изгрев, продължена с Златен син и завършваща с този топус. Адски много се радвам, между другото, че Сиела, издателство Сиела, между другото, ги издават. Адски много се радвам, че си издателство Сиела хванаха тази поредица, издадоха я и я направиха. И аз ви казвам, че тази поредица няма да спирам да я хайпвам, защото на мен много ми харесва. Щом на мен ми харесва, значи просто ще продължа да говоря за нея. Това е моето мнение, разбира се, така че ако примерно вас не ви хареса, не ви е повлиява, не ви кефи и така нататък, оставете в коментарите, с удоволствие ще се опитам да ви разубедя. Но шегата на страна. Първо, 2-3 думи за самото издание. Както виждате, мамут е. Просто е мамут. В момента, в който видях колко страници е, потрих доволно ръце, защото обичам дебели. I like big books, I cannot lie. Anyhow. Така, искам да обърна и внимание на самата корица. Както виждате, тя е малко по-различна по стил и по рисунък от предходните две. Защото е дело на друг художник. Става въпрос за Фиделия Косева, High Five Fifi, защото много добра работа си свършила, мен много ми харесва. Както виждате сами, корицата хем е различна, хем според мен добре си седи заедно с другите три на рафта и не клашва с тях. Разбира се, гланц на Батко Видаро с неговите две цървени крилца, нали, въобще красива, аз я харесвам. Аз я харесвам и с удоволствие си я прочетох. Та, за самата книга, все пак. Всички помните какво стана в края на втора книга. Аз не вярвах, че за 5 страници толкова мога да отиде по дяволите, цялото повествование е отиде. И трета книга започва с нашият мил, любим, червен, слаш зелен, слаш пембян, абе, Даро, любимото ни побъркано същество, което е в тъмница. Вече почти една година е минала от събитията, в които архигубернаторът на Марс беше убит, Даро беше предаден и пленен от чакала и... Луната продължава да господства и властва. Откриваме Дарол в една невероятна мраморна маса, която всъщност е неговият ковчег. Чакалът, нали, с неговото присъщо извратено чувство за хумор. Всяка вечер кани хора, които вечерят, забавляват се около тази огромна мраморна маса. А Дарол в продължение на година страда, бива бит и въобще седи сам и му се вливат физиологични разтвори и храна, колкото да не покяса, нали, интравенозно, не вижда хора, не знае къде се намира и какво се случва. Въобще, доста кофти ми стана. Но в крайна сметка, нашия човек, разбира се, го освобождават и то по най-безумния начин, между другото, много ми хареса. Пиърс Браун за пореден път показва способност за мен поне да инкорпорира всичко, което е създал в този огромен свят и така да го прави, че да не го очакваш в момента, в който се случи да си кажеш, ама разбира се, че има лънка по този начин да стане, много добре са го измислили, точно така щях да го направя и аз. Книгата изобилства с събития и екшен, хора, в смисъл за 650 страници се случват толкова много неща, че направо не мога да повярвам. На мен ми отне повечко време да я прочета, от една страна, защото не исках да се напъвам. Не исках да препускам през самата книга, защото събитията наистина са адски много. Не исках да тичам, да забравям, да се връщам и така нататък. Четох я бавно, кротичко, полекичка. И според мен, наистина много хубаво се е получило, но имам забележка към Батко Пиърс. Ако бяха 4, според мен, искам да си играя в този свят, кефи ме, просто искам да го видя повече от този свят, искам да видя повече от цветовете, искам да видя повече от света на обсидианите, искам да видя много-много неща. Пиърс Браун е решил да натъпче в тази книга абсолютно всичко, за което само ни е загадвал предишните две, в което няма нищо лошо, но аз просто смятам и, знаете, аз обичам дълги, огромни, протяжни фентазита с огромен свят, на който се обръща внимание, че още една книга щеше да е малко по-добре. Малко повече за историята.
Дарл за пореден път така бива измъкнат от големият варгал, спасяват го нашия човек, възстановяват го и от тук нататък се изправя отново да се присъединява към него нашия любим психопат Севро. Ние харесваме Севро много. Нали, който се присъединява към... Той се присъединява към Севро, който всъщност се оказва, че вече е Арес. Защото знаете, че Финчнер, който беше всъщност Арес, от синовете на Арес, така леко го убиха малко. И между другото той е баща на Севро. И това го знаете. Въобще, толкова много неща. Пирс Браун някак си успя да завърже всичко. Аз лично не останах излъган, не останах прецакан. Битките са мащабни, Варгала е повсеместен, краят е ненормален, Адри, извинете, е доволно откачен, както обикновено, чекава наистина просто пократително. Пократително, просто това бати съществото, аз не знам. Мисля, но трябва да призная, че някои други хора ги мразих малко повече. Между другото, оставете в коментарите кой е вашия любим злодей, защото ми е любопитно. Трябва да призная, че единственото нещо, което малко така, нали, е, че Пирс Браун наистина на моменти е много, много зрял. В други моменти Дарал малко хленчи като малка ученичка, примерно. Нали, защото просто очакваш едно, то се случва друго, което няма нещо лошо, но в крайна сметка някакси по дяволите, това е жатваря, очаквам малко повече от жатваря, но хей, нали. Краят също, краят беше хубав, хареса ми краят, не казвам, че е хепи енд, просто казвам, че беше хубав, но както казвам всяко едно ревю, което снимам напоследък, станал съм малко капризен на финали. Това не означава, че краят не ми хареса, просто някак си спирам да си поставям велики, големи очаквания, грандиозни, когато чета някоя книга, защото обикновено не че оставам разочарован, но някакси винаги искам повече. Пък не го получавам. И така, приятели, това е всичко, което мога да ви кажа за Утринна звезда, без да направя някакви безумни спойлери, защото наистина книгата е всичко, почти, което очаквам от финалът на такава грандиоза поредица, такъв грандиозен свят. Нямам търпение да видя какво друго ще напише Пирс Браун, за да ни, нали, ни покаже как си играе в този свят. Допълнително, защото според мен е изключително интересно изграден, изключително е красив и има потенциал да пише много, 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 много неща в него. Така че според мен това ще е, че не си наготвим. И чакам Iron Gold, чакам Сиела, нали, just saying. И така, приятели, това беше моето представяне на Утринна звезда, надявам се да ви е харесало, надявам се да съм успял да ви кажа хубави неща за книгата, без да ви разбери удоволствието от четенето. В крайна сметка, надявам се в някой ден на синя луна, когато, как да кажа и аз, вятърът духа от северо-исток и слънцето пече по 48 градуса, Райс да успява да прочете Червен изгрев поне, за да направим един лайв буктолк, защото според мен ще е доста забавно, тя по такива неща не чете. И смятате ли, че трябва да предложа да прочета дворот, какво беше дворовете на Сара Джей Маси да правим? Оставете в коментарите, ще ми е любопитно. И така, приятели, това беше всичко от мен, Алекс. Аз ви благодаря, че бяхте с нас и с нашия BookTube канал Четат ли двама. И освен да ви кажа, Hic sunt leones, чао!